Добър вечер на всички. Надяваме се, че се чуваме. Уили, Станчо, здравейте. Ще кажете ли вие нещо да ви чуем? Да. Здравейте от мен. Добре дошли на нашите зрители. Радваме се да бъдем заедно и тази вечер. Ще си говорим за добротата и мисля, че много така стратегически сме поканили Станчо тук, защото поне според нас с Вилиам той е един много добър човек. Така ние в началото ще го похвалим, за да му дадем добър старт. Но да, Станчо, ще ти дадем възможност да кажеш малко за себе си, но преди това ще дам възможност малко Вилиам да каже нещо. Уили? Искам да прочета едно стихотворение на Надежда Сахарева. Не знам кой я познава. Тя е известна писателка. Тя пише следното за добротата. Любов е да помогнеш, любов е да дадеш, на гладния надежда, на сития копнеш, на силния неволя, на слабия кораж, на веселия милост, на тъжния мираж. Добротата е да раздаваш душата си без жал и мигом да забравяш кому какво си дал. На мен това, когато го прочетах, някакси много добре ми даде някакси на мен кораж, когато по някой път съм тъжен, че сякаш когато искам да направя нещо добро, не ми се получава или имам чувството, че добротата не се забелязва и за това ще говорим днеска. Не е това най-важното. И искам да задам и първи въпрос на зрителите за тази вечер. Става на въпрос за какво означава да си добър? Как да съм добър, без да съм наивен? Къде е тази граница? Къде е границата на добротата? Да, въпросът вече може да видите и в коментарите. Той ще остане там закачен и ще се радваме да чуем вашите мнения. Тази вечер ще гледаме да бъдем доста по-интерактивни с вас, защото темата е много по-дискусионна, отколкото това да можем да представим някакви сурови факти, които да ви докарат до някакъв начин на мислене. Затова ще се радваме да чуем повече от вас тази вечер. Но преди да започнем с нашата дискусия с Танчо, Вики от Ямбол ни прати, още миналата седмица ни прати 2 песни, които много ще се радваме да споделим с вас и тъкмо ще ви дадем и малко възможност да помислите върху вашите отговори. По цялата земя, във всяко кътче на света, с усмивка ще отвориш и заключена врата. Сред хора и лица, с различни имена, едно е истинското чувство, един е смисъла. Това е любовта, за нас е въздух тя, извор на живот, тъй нужен на света. Това е любовта, от смеха на дете до сълзи на стар човек, преминава нишка златна, която чувстваме, лека като бриз, разпалил огън от искра, превърнал нотите безлични в мелодия. Това е любовта, за нас е въздух тя, извор на живот, тъй нужен на света. Това е любовта, тя е кралят на света и кралица на сърца. Тя е коз в ръцете ни, когато сме пред загуба. Силна, яростна, като буря в нощта и нежна като падащо листо в утринта. Това е любовта, за нас е въздух тя, извор на живот, тъй нужен на света. Това е любовта.
любовта. Света още има красоти, които ни радват и дават мечти. Красотите на цялата природа, които всеки от нас да съзре би желал. Но от всички тези места най-желаното за мен е там, където се моля аз в нозете на Спасителят. Най-прекрасното място е в нозете на Исус, там където сърцето намира сила и покой. Там се срещам с източника на любов, най-прекрасното място е в нозете на Исус. Мечтаем за къщи с много богатства, за чудни палати на морския бряг. Но тези неща за мен нямат смисъл, ако Христос не е над всичко това. Когато почувствам Божият мир и силната му и дълбока любов, но където и аз да съм, ще бъда щастлив, защото там ще е най-прекрасното място, най-прекрасното място е в нозете на Исус, там където сърцето намира сила и покой. Там се срещам с източника на любов, най-прекрасното място е в нозете на Исус. Здравейте отново и отново благодарим на Вики, която беше част от нашата музикална част. Преди да започнем, ще помоля Вили да се помоли за нас, да върви дискусията добре. Татко наш, благодаря, че имаме възможността сега пак да се съберем и тук. Моля те, бъди с нас, подари ни едно хубаво благословено време заедно и бъди с нас. Амин. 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 Станчо, до сега те карахме да мълчиш малко. Сега би ли казал малко за себе си? Откъде си, с какво се занимаваш? До сега бях в свои води. Хората, които са около мен, които ме познават, знаят, че аз не обичам да говоря. И това, че сега имам такова предизвикателство пред мен е малко стресиращо за мен, но пък обичам приключенията, така че се впускам смело напред. Няколко думи за мен. Аз съм един обикновен човек на средна възраст, който е намерил спокойствието и любовта на семейството. Щастливо женен за прекрасната ми съпруга Роси. Имам 3 чудесни деца. Едното се научи да лети и излетя бързо, а второто му започва да му изникват перца на крилата, които мисля да подрязвам скоро. Също така съм благословен с една 10-годишна принцеса, за която всеки ден благодаря на Бог, че е в живота ни. Какво да ви кажа друго? С 2 думи, нормален човек, нямам специално образование, не мога да се изявя с титли пред името си, но скромния опит, който съм натрупал, мога да го споделя с вас.
Ние това очакваме, не сме тръгнали тук да очакваме някакви сериозни философски изказвания, а по-скоро личен опит. И ще се радваме да чуем това от теб. Първият въпрос Вили вече го зададе. Какво означава да си добър и как да сме добри без да ставаме наивни? Ти как би отговорил на този въпрос? Първо, ти как би дефинирал това да бъдеш добър? Ами, аз би ги провокирал с един въпрос. Поглеждайки човек... Ти като Исус така тръгваш. По външния вид, може ли да определим дали е добър или не? Примерно, като ме гледате мен, казвате ли, ще кажете ли, това е добър човек? Аз мисля, че лично за мен по външния вид да, но свързано с разговора, в смисъл с един кратък разговор, тогава ще се осмеля да кажа да, защото имаш доста спокоен глас, който... Ние няма как да бъдем напълно обективни, защото те познаваме, но да. Аз не си водя някакви заключения от първите ми 10 минути разговор с някой, дали той е добър или не. Дали мога да преценя други неща, но това какъв е на най-ниското си базисно ниво, дали е добър човек, това отнема доста повече време. Поне аз така мисля. Ти защо ни провокира сега с този въпрос? Да ти кажем, че си добър ли? Надявах се тайно да ми го признаете, но така в далечината го усетих. Че си го помислили. Добър си. Благодаря. Имах нужда от това. Да се върнем обратно на темата за самочувствието, ако искаш. Всъщност, по някой път, действително външния вид лъже. Не може да решим категорично от това как изглежда един човек или от това как се държи или какво казва, дали всъщност той е добър или не. Защото в моето юношество съм минал през моменти, които са далеч от това, което прави един добър човек. В интерес на истината, много малко хора знаят, че аз съм бил в 2 затвора в България. Това, разбира се, го казвам, за да стресирам всички срещу мен. Бил съм на посещение в затворите. Чакай, че аз викам това да не би да съм изпуснал нещо. Да. Имаше една история, когато бях 9-ти клас. Имах едно малко котенце, което порасна, което много ми беше влезло в сърцето. То стана майка, имаше малки дечица и седмицата след като роди, за нещастие се срещна с едно куче вънка на улицата, чието стопанин в гордостта си, че е възпитал страшно животно, го е насъскал срещу котето, хваща го и го удушва. Аз се прибирам от училище, разбирам от комшийката ми какво се е случило и всичката доброта, която някога е съществувала в мен, изчезна. Аз направих план за убийство. Имах 2 съмишленици, с които си сглобихме пушка. Чакай, на колко години каза, че си бил? Да, наистина чакай, че... 9-ти клас. Окей. 5-16 годишен. Целта на убийство беше кучето, не стопанина му. Макар че не съм сигурен кой е бил по-виновен. И 2 вечери подред, облечени в черни дрехи, ние правихме акция до дома на този човек, стигахме до кучето, навирахме дулото на пушката в устата му, която лаеше срещу нас, но тя не гърмеше. Светваха лампи, ние тичахме обратно, пробвахме през деня, пушката гърмеше. Следващата вечер пак там не гръмна. И на 3-та вечер един от хората, които си бяхме сформирали групичката за отмъщение, всъщност се усети, че правим нещо, което не е редно и че не трябва да го правим. И лека по лека си осъзнахме, че щяхме
да направим нещо, което не е редно. Така че за всеки един човек има момент, в който добротата да изчезне напълно. Но всъщност, какво е доброта? И трябва ли човек да се гордее, че я има? За мен, доброто се прави и то е естествено. За него не се говори, ти за него не трябва да мислиш, не трябва конкретно да си поставяш цел, която да направиш и да преследваш. Той идва от само себе си и добротата я виждат околните, а не ти. Мгм. Може би даже не е нужно да я виждат околните. Но да, мисля, че си прав, че не е нещо, което... Да, то е нещо, което си, но това, което си, се изразява в действия след това. Няма как то да е просто нещо, което седи в теб. Мисля, че нещо в тази насока се опитваш да кажеш, нали така? Да. Значи да раздаваш, но без да искаш нещо в замяна. Това е по-скоро щедрост. Вид Това е, доброта. да. Но аз мисля, че тук си много прав, когато го казваш, че добротата не трябва да се вижда, защото има достатъчно много проминентни хора, известни хора, които правят добро, ходят в други страни, но те го правят повече за реклама. И аз мисля, че наистина тук трябва да допълня, нали, че когато го правиш нещо, някакво добро, нали, да бъде от сърце и да не е за показ, защото тогава вече е опасно. Да, съгласен съм и аз. Може би е добре да влезем малко и във втората част на този въпрос. Как да сме добри без да сме наивни. Тук Борис вече ни е дал неговата гледна точка. Когато започнеш да се усещаш, че се възползват от теб, смениш стратегията в по-скоро условна, отколкото безусловна добрина. Най-добре е, когато отначало пазиш баланса и не прекаляваш с услугите. Окей. Мисля, че е тръгнал да навлиза до някъде в това, което сме тръгнали да обсъждаме. Ще прочете още един коментар от него. Може би най-добрата философия в случая е да се стремиш към доброто, което правиш, да е с перспектива и мисъл, а не само за сегашния момент. Това също е, смятам, добър съвет. И момчето, на което ще му подрязваш крилата, който сигурно от съседната стая ни пише, Калин Кико ни казва: аз смятам, че винаги е важно да започнем отношенията си към някой човек по добър начин, без предразсъдъци. Нашата част е да сме добри, а пък от другата страна може и различно нещо да дойде. В момента, когато усетиш, че отсрещното отношение ти вреди и не е полезно за теб по никакъв начин, според мен не можеш да направиш нищо за този човек, освен да не се настроиш срещу него и да успееш да намериш сили да се молиш за него. Окей, значи според него е добре да започнем на чисто, да дадем шанс на човека от самото начало на 100%, без някакви предразсъдъци. И може би след това, ако видим, че отсреща се възползват от нас, да си вземем пулка. Окей, Кико, ама ние трябва да говорим около 1 час на тази тема, не трябва ти да ни кажеш цялата тема и после да спрем. Но да, в смисъл, принципът е това. Сега може да поговорим, ако искате, как и може би какво сте преживяли. Само току-що излезе още един коментар от Дебора, която ни пише: аз пък смятам, че доброто трябва да се показва, но не с цел показ. Добре, а с цел да предадеш нататък, да заразиш другия и той утре да направи добро на някой друг. Ще погледнем така умилително към думата заразиш в твоето изказване, предвид обстоятелствата, но мисля, че много адекватно изказване също. Не е идеята да се покажеш, а да предадеш нататък. Наистина това е много добър принцип. Добре, Станчо, ние те познаваме с... Да, кажи. Бих продължил мисълта на това момиче. Ако започнеш да правиш нещо добро с идеята да разкажеш за това, ти автоматично го унищожаваш. То вече не е добро, а това, което си направил, е да си нахраниш егото.
В кой случай е добре да се говори за доброто, което минава през ръцете? Аз мисля, че има само една възможност, която ни разрешава да дискутираме добротата, която сме извършили, и това е когато сме се захванали с някаква кауза. И въпросната кауза е в основата, към която ние се стремим. Тогава това, което правим, е добре да го казваме и да го показваме и на околните, за да успеем да заразим повече хора, защото явно нашата доброта, с която сме се захванали, не е достатъчна, има нужда от повече самишленици. Тогава е хубаво да се похвалим и да направим така, че да се вижда добротата. Когато има определена кауза, която е водеща и към която ние водим. В този случай, естествено, изключение, ние не се самоизтъкваме, не показваме егото си, видиш ли колко съм добър, колко хубави неща направих. Аз се опитвам да направя нещо добро за конкретния случай, включете се и вие. Да, когато не ни достигат силите и няма как сами да помогнем, това са чести случаи, когато наистина се борим заедно за кауза. Може да е за средства, за помощ, физическа, доброволна някаква. Да, мисля, че си много прав в случая. Трябва да знам също и кога има нужда от помощ, защото мои познати приятели, роднини се е случвало да започват подобни не каузи, но се опитват да помогнат на някого и имаме един такъв познат случай, който много време отне, докато той разбере, че няма как сам да се справи и доста средства така не похаби, но даде и стигна до доста трудни обстоятелства, докато след това най-накрая помоли за помощ, за да могат заедно да помогнат на тази кауза, която той се беше захванал. Слава на Бога, нали, всичко се оправи в крайна сметка, но това е нещо, което също е добро качество, да знаем кога е добре да се обърнем към другите за помощ. Две неща се сещам сега, когато го каза това. Наистина, по някой път, това не е само да го мерим на парична основа, нали, сега ми трябва помощ, но също по някой път времето, което инвестираме, не е ли по-добре, ако искам да направим нещо добро, просто да питам и някой друг, който да ни помогне, защото това в дълъг план е също по-ефективно. Защото има други идеи също и друг човек, по-креативен може да е, в друга посока да те заведе с мислите. И второто нещо, което така съм приготвил също за тази вечер и мисля, че малко допълва това, което Станчо каза, от Адриан де Корсел. Той пише: ако търсиш благодарност за добрините, които си направил, значи търгуваш за тях. Да, мисля, че наистина е много важно, когато нещо направиш, нали, някакво добро направиш, и нали, нещо, може би да не е нещо съвсем голямо за най-близкият ти човек, за съседа ти, да не го направиш за показ, да не търгуваш с тях. Това мисля, че е много важно. Това звучи лесно, но не е толкова лесно. В смисъл, свикнали сме, когато правиш нещо хубаво, отсреща да чуеш едно благодаря, и тази мисъл ни казва, че в момента, в който ние очакваме това благодаря, вече сме почнали да търгуваме. Да. Така че не е лесно, но може би трябва да се нагласим малко в тази насока. Кажи ли да? Честно казано, аз от личен план сега говоря, за мен много дълго ми беше трудно и може би още ми е трудно, когато нещо, нали, добро направя за семейството ли или за околната среда, честно казано, наистина ми е по някакъв път важно да виждам благодарност. И дори някой път съм се ядосвал, че зависа от тази благодарност. Да видя просто една усмивка. Не трябва да бъде благодарен, една усмивка или една прегръдка дори. Но е важно, за мен беше много дълго важно поне нещо да видя, но когато не го получавах, някакси ми ставаше не кофти, но малко тъжно ми ставаше. Сякаш, че не ми оценят това, което съм направил за тях. И това е голям проблем. Осъзнах, че това е много голям проблем, защото тогава само
правя нещо за този човек, защото очаквам нещо от него. И ми се случва заради това да не правя нещо добро на този човек. И това е голяма грешка, мисля, че. Да, мисля, че определено е трудно да стигнем до този алтруизъм, че изобщо нищо не очакваш на среща. Да. Аз имам един любим пасаж от Библията. В Матей 25 глава има един разказ, в който е описано как когато Исус дойде втори път, разделя хората на две групи и обсъжда с тях защо са разделени по този начин. И на едната от групите им обяснява защо са попаднали в нея, като им казва: вие дойдохте да ме видите в затвора, донесохте ми храна, направихте добрини за мен. Всички участници в тази група с очудване го питат: ама Исусе, кога ние сме го направили това? Кога сме вършили нещо добро? И той тогава казва: когато го направихте за най-малкия на тази земя, го направихте за мен. От тук аз си вадя извода, че всъщност когато си направил добро, без даже да си осъзнал, че го правиш, тогава си стигнал до възможността да влезеш в правилната група, която Исус ще избере, когато дойде втори път. Достатъчно си се развил, да може естествено да идва това добро от тебе и даже когато някой ти каже: леле, колко хубаво нещо си направил, ти да се очудиш в първия момент. Просто то да идва отвътре от теб, да го правиш, защото това ти е естеството. Натам трябва да се стремим и към това да вървим и да се развиваме, защото тогава ще сме истински и пълноценни и ще сме в помощ на хората около нас. Mm-hmm. Имаме доста интересни коментари и въпроси. Да. Даже като ги чета се плаша какво ни чака, защото са доста интересни и трудни, може би, да поставим някакъв определен отговор. Но Блашко Благовест Петров ни пише: чудя се, възможно ли е доброто да е субективно? Тоест да си мислиш, че правиш добро, а то да не е такова. Да налагаш собственото си добро. И това е доста плашеща концепция, понеже в момента, в който това го прочетох, осъзнах, че е абсолютно прав. И за някой това, което ти правиш като добро, може да е нещо много, много лошо. Предполагам, е имало много такива случаи, когато за пръв път европейските колонизатори са се опитвали да донесат нещо положително. Ако изобщо се е случвало това, понеже те принципно отиват с пушките, но отиват и, да речем, се опитват да им донесат нещо добро, може би хората, които никога не са го виждали, за тях ще е нещо лошо. Или ние, като израснали в България, сега, като се поставим в друга страна, да речем Станчо, ние двамата, понеже Вилиам не е точно израсна в България, може би нещо, което е често срещано добрина в България, тук да е нещо много странно, където се намираме в момента, в Виена. Има ли си такива случаи с конфузни или по-лошо, в които ти си мислиш, че правиш добро, а то всъщност се оказва, че не правиш добро? За всяка една ситуация винаги съм казвал, че има различна гледна точка и в очите на различния човек изглежда по коренно различен начин. Действително за теб може да е добро да се опитваш, да мислиш и със същността си да искаш да помогнеш, а всъщност да объркваш насрещния най-малкото. А даже и да му се струваш, стряскаш и влизаш в пространството му и така нататък. Случвало ми се да видя страх в очите от това, че съм скъсил дистанция, че се опитвам да помогна. Може би човек срещу мен не е бил достатъчно готов да се отвори и да приеме помощта, която съм му налагал, в мисълта, че аз ще направя нещо хубаво за него. Всъщност съм го плашил и стресирал. Просто има хора, които им трябва повече време
опознаване, отпускане и тогава осъществяване на контакти, приятелство и така нататък. Не винаги става от разум, Да, определено. както сме свикнали. Аз сега не мога да се сетя конкретна ситуация, но 100% е имало нещо, което просто понеже самите нации са различни, тук австрийците са малко по така на 2 метра разстояние по дефолт, не просто понеже има карантина. И може би до някъде в такива ситуации си изпадал и ти. Аз лично за себе си не мога да се сетя, може би с друг тип австрийци съм се срещал, но го има. Има държави, които не знам къде ми попадна, че в Исландия като цяло до сега са ги карали да бъдат на 2 метра разстояние, сега могат да се върнат към обичайните 5 метра. Може би точно това скъсяване на дистанцията, което ти казваш, понякога може да е стряскащо. Аз знам за други етноси, които да речем се обиждат, ако ти тръгнеш по някакъв начин да им помогнеш финансово или им дадеш подарък, без да сте се оговорили, което също е така, може да стане лошо добро, едва ли не, да е някакво субективно добро. Но може би не сме правили достатъчно добро, че да изпаднем в такива ситуации явно. Имаме още въпроси. Роси Недялкова, сигурно я познаваш, има няколко въпроса. Казва, каква е разликата в това да се опитваш да угодиш на всички и да си добър? Или по-скоро трябва ли да угодиш на всички, за да си добър човек? За един приятел питам, както се казва, пише тя. Мисля, че на нея ще е най-интересно да чуя твоето мнение. Не може да стане. Може да се опиташ да угодиш на всички, но тогава ще минеш много бързо по стълбичката, която изградихме в заглавието добър, по-добър, наивен. И добротата ще се превърне в залог, от който ти ще страдаш. Не бива да допускаме наивността да премине границата на търпимостта, която имаме към ситуацията. Съгласен съм, че всеки човек може да подходи към определена ситуация според това какви са собствените му лимити на търпимост. Едно нещо може да те раздразне тебе много лесно, аз може би въобще няма да го забележа. За друго пък ще е обратно. Аз ще се ядосам, а ти ще си спокоен. Така че бих казал, хубаво е да правиш добро, хубаво е да си знаеш и лимита, възможностите и докъде да се простира това добро. Защото в един момент прикалиш ли с добротата, не е добре. Да, Извинявай. Просто е точно по тези думи на Станчо. Мисля, че това да угодиш на всички е загубена кауза. И като всяка една загубена кауза, рано или късно те води до някакви силно негативни чувства. Така че е важно да го имаме предвид и да не се опитваме да вършим неща, които са невъзможни. Или извинявай, ти си. Не, аз дори исках да ви провокирам малко. Намерих едно изказване, което малко ме трогна. Пише, най-трудно е да си добър, когато за копак те вземат. И дните в твоя кръговрат превръщат добротата във време. Но ти за нищо на света от себе си не се отказвай. Понякога с доброта по-страшно злото се наказва. Какво мислите за това? Това малко го допълва. Ако някой наистина те използва, наистина мисли, тук пише дори за копаките мисли. Как да реагираш? Защото писателът тук казва, понякога с добротата по-страшното зло се наказва. Мислите, че наистина с добротата може да се накаже някой, ако не те оценява? Или за наивните мисли? Аз бих се върнал назад във времето с един пример, който съм преживял в училище. Ще ви разкажа накратко една история. Когато започнах да уча в техникума в Пловдив, до тогава живеех в Първенец, съседно село
града. Бяхме 28 момчета в класа. Имаше 8 или 9 съученика от съседните села. Някак си, естествено, се появи дискриминация, да кажем. Децата от града, израснали в града, видимо изглеждаха по различен начин. Бяха облечени по-добре. Момчетата от селата с по-семплички дрехи, по-простовато изглеждащи, някои и не толкова добре напред с материала, други пък бяха отличници, но имаше видима разлика от това как изглеждат децата от града и децата от село. Тази разлика прерасна в отношение. В едно негативно отношение, което изведнъж ме се стовари в погледа и ми се видя стресиращо. Получи се следния парадокс. Ходихме на училище с малки чанти, приключваме 1 час и трябва да се преместим в съседната сграда. Няколко от момчетата, които решиха да се тартори от самото начало, си харесаха момчета от селата и им казаха: вземи ми чантата и ми я носи. Това в първи момент аз не го забелязах, после след известно време направи недобро впечатление. Интересното в случая беше, че аз леко се бях слял тогава с градските момчета, защото бях малко странен тип. Имах само 2 блузки, 1 дънки и 1 маратонки, но държах да са маркови и изглеждах като децата от града. В първи момент те не бяха разбрали, че аз съм от село. Впоследствие стана ясно. Бил си с градски камуфлаж. И едно от момчетата дойде при мен веднъж с чанта в ръка и каза: Станчо, можеш ли да ми вземеш чанта? Аз го погледнах и казах: Жоро, нямаш проблем. Ако си зает и не можеш да си я носиш, с удоволствие ще помогна. Той се почувства неловко, защото действително нищо не му пречи да се я носи, просто искаше да си има един вид слуга и погледна ме сконфузно, обърна се и си продължи с чанта под рамо. После говорих и с другите момчета и им казах: добре, защо го правите това? Защо носите тези чанти? Защото са ни казали. И знаеш ли, това мислене всъщност тогава осъзнах, че е наивност. Това не беше нещо, от което те имаха нужда и не беше добрина, с която те помагаха на съученици в нужда. Напротив, беше гавра от едните към другите и странното беше, че 2 или 3 от момчетата си останаха цяла година с това състояние. Те си свикнаха и те събираха чантите на останалите и ги носят. Това беше техния избор. Моя избор беше да задам въпрос и дотам се приключиха нещата. Предполагам, че със всеки един от тях, ако са стигнали до някакъв разговор, да не приемат ситуацията за даденост, можеше и да не минават през тази гавра. Да, може би е въпрос на характер, на осъзнаване, но със сигурност да си прекалено добър и да се мачкаш под мнението и под заповедта на човека насреща, а да не използваш главата си да помислиш и осъзнато да реагираш, не е добре. Да, звучиш ми малко като Иван Асен II на Пловдивския техникум, така с изключителна дипломация си се справил с ситуацията. Аз имам не точно подобна история, но при мен доста по-рано, още в първи клас. Аз не помня какъв съм бил в първи клас, но ми казва, че съм бил много така усмихнато, леко като натурствено изглеждащо дете.
Явно съм мязал на зубърче. И едно момче от класа си създаде някаква фикс идея, че трябва всеки ден да ме малтретира. И аз пък по никакъв начин не се противопоставях на това. И не знам как е стигнало, аз това не го помня ясно, но сега ми го разказват, нали? Стигнало се до там, че сестра ми, която е 2 години по-малко от мен, тогава е била на 4-5 години, е заставала срещу мен и ми се е карала, защо аз не му скоча и не му кажа да спре или да не го набия аз, съответно. Така че да, явно много хора минават през такъв период, в който без да има особена причина се оставят да бъдат мачкани. Дали ще е малтретиране, както е било при мен, или психическо, не толкова физическо, както е било при тези твои съученици, много зависи от нас. Определено външните обстоятелства са голяма тежест, но голяма част зависи от нас. Трябва да си кажем не до тук. Имаме много интересни коментари, не знам дали не искате да се обърнем малко към тях, да видим какво ни казват. Задължително. След въпроса на Роси имаме един коментар от Йордан Стойков, който ни пише нещо, което мисля, че само мога да потвърдя. Мисля, че не може да си добър без да станеш уязвим и наивен. Тоест, че рано или късно стигаш до тази крайност, да го кажем. Просто защото ти си опитал наистина да бъдеш добър. Може би в един свят като нашия няма как да избегнем това. Предполагам ви се е случвало, така че ако сте опитвали да сте добри, се стигали до някаква наивност. Аз точно за това и преди малко казах, че границата, която трябва да утвърдим, е там, където свършва лимита ни на търпимост. Когато в един момент добротата, която правиш, усетиш, че ти натежава и че всъщност ти не правиш добро да те използват, това значи, че търпимостта ти се е изчерпала и че трябва да сложиш точка. При мен, аз сега се сетих, при мен е било наистина по едно такова използване, в смисъл, защото принципно, когато ходих още на училище, винаги си правих домашните и така нататък. И винаги искаха да приписват съучениците ми, но аз не давах. И... ти си от тези гадните зубари. Аз съм гадните зубари, бил съм, да. но винаги им казах, ако искате, елате и ще ви покажа как да го направите. Ти си от най-гадните зубари. Аз съм от най-гадните зубари. Но интересно е, че след време, когато видяха, че никой не им дава, защото, както да кажа, в Австрия наистина малко беше така по-рестрик... не са толкова мили хората. Идваха съученици при мен, ме питаха, може да ми помогнеш сега с това, онова. И по едно време усетих, че все повече ме питат. И аз, уж добро върша за тях, уж искам да им помогна, но по някакъв път ми ставаше прекалено много. И да съм съвсем честен, не слагах граница. И съм си патил много с това нещо, защото искам да им помогна. Но ако хората пак не го оценяват и само те мислят за глупак, ти можеш да им помогнеш сега набързо, но когато... Защото само искам да отворя една скоба. Приятел в нужда се познава, има тази поговорка също. Когато аз исках когато ги помолих за нещо, те винаги ми казваха, сега не мога, следващия път. И затова мисля, че добротата на днешното време наистина по някакъв път не се оценна. И това е много жалко, но просто както Свети като каза, защото може би света е така, защото живеем в егоцентричен свят, където всеки си мисли за своето добро. Да, неизбежно да стигнем до тази точка, в която се оказваме наивните и тези, от които се възползват. Така че това, което Йордан ни е написал, е много вярно според мен. Таня Мицанова ни пише, понякога ние можем да бъдем заволнени за това, добър ли е някой или не, добри ли сме ние самите или не,
но Бог вижда сърцето, което хем може да е обнадеждаващо, хем може да е много плашещо. Защото си спомням за един текст, който ни казва, че Исус се завръща и ние му казваме колко хубави неща сме направили, а реално, че ние нищо не сме направили, че той не ни познава, че реално тези неща не сме ги правили, може би с искрените подбуди. Така че, може би това е точно толкова важно, колкото и самото добро. Ако имаш списък с неща, които си направил, това не са добри неща. Не е добро. Имаш списък с лоши неща вече. Това е храна за егото, както казах. Да. Може би само да прочета още един стих от Матей, 6 глава, 4 стих. Там пише, нали, когато правиш добро, като даваш на бедните, никога лявата страна да не знае какво върши дясната ръка. Защото бащата в тъмното ще го види. И аз мисля, че това е много важно наистина. Но как да го направим? Това ми е въпроса. Как да го направим лявата, нали, даваш, но без да очакваш нещо от другия. Защото, примерно, айде, давам пример. Когато, нали, ходих това лято в Филипините, нали, аз ходих да помогна на хората, да съм с тези хора там, нали, да им кажа нещо от Бога и да им помогна просто. Но какво правим с хората около нас, на които им вършим нещо добро? Как да ни очакваме от тях нещо? Защото в единия случай ти отиваш с целта наистина да помогнеш, да направиш нещо добро, без очакваш нещо. Но какво ако очакваме наистина нещо от тези хора? Може би, когато взаимоотношенията са по-близки, тогава има тези по-големи очаквания. Ако ти, да речем, си дълго време с някой заедно, нали, имаш приятел или приятелка, и когато направиш нещо за тях, ти очакваш някаква положителна реакция. И една от най-големите награди, едно от най-хубавите неща е да видиш как се радват на нещо, което си направил за тях. И не мисля, че това е грешно. Поне в тази ситуация. Не смятам, че е лошо да очакваш някаква реакция до някъде. Но ако ти само за това живееш и само заради това го правиш това добро, тогава вече влияш в нова територия. Тогава, да. Много тънка граница. Не мисля, че ние можем да стигнем до толкова чисто правене на добро, че да не очакваме абсолютно никога нищо от среща. Просто това е next level, който ние не можем да достигнем, според мен. Може да опитваме и да се стремим, и това е важно, да не спираме на една точка, но да се стремим към това. Защото особено когато си близък с някой, естествено да очакваш някаква реакция от среща. Затова ти е било по-лесно, като идеш в Филипините, да не очакваш позитивна реакция. Да. Защото не знаеш тези хора какви са. За теб те може, като им дадеш нещо хубаво, те да те бият после с камъни, ама нали, хубаво, че не е станало така. Защото не ги познаваш, не знаеш как реагират. Но ако някой вече го познаваш от дълго време и той вече ти е показвал положителни реакции на твоите добрини, един път, когато не го направи, е нормално да ти стане, може би, даже кофти. Аз си мисля, че това е въпрос на израстване и на качване на стълбичка, както ти каза. И обаче си мисля, че не е толкова и невъзможно да си изкачат тези стъпала. С малки стъпки. Започваш с най-малкото. Примерно усмивка на непознат човек. Да поздравиш човека срещу тебе. Да си освободиш местото в градския транспорт. Малко по малко правиш следващата и без да се усетиш с тези малки стъпчици, ти де-факто сееш добро. Колкото и да е незначително, то в следващия човек ще се развие и оттам нататък става лавинообразно, голямо и хубаво нещо. С малки стъпки, като вървим, без да си налагаме голяма цел сега задължително, този човек трябва да му направи изключително голямо и хубаво впечатление. Не, просто му се усмихни, поздрави го. Ако видиш, че е с тежка чанта, предложи помощ, да му отнемеш от товара известно време. Ако видиш закъсал човек на пътя, много често сме свикнали в задръстване да се ядосваме и да нервничим, и когато стигнем до причината на задръстването,
примерно някоя стара кола, която се е развалила насред пътя, да си така изкажеш недоволството гласно, за да ти олекне, къде е тръгнал с тая счупена трошка да пречи пътя на всички. Много по-въздействащо и по-хубаво ще е да слезеш за малко, да удариш едно рамо, да избутате колата, да освободите пътя. Няма да отнеме много време. Впечатлението и в човека, и в околните ще е запомнящо си мисля. Мгм. И оставаш една визитна картичка съответно, после да се изплати, нали така? Имаме отново интересни коментари в живото излъчване. Коста ни споделя един текст от Еклесиаст, 3 глава, 12 стих. Аз узнах, че за хората няма нищо по-добро, освен да се веселят и да правят добро през живота си. И ако някой яде и пие и вкусва блага от всеки свой труд, това е дар от Бога. Ние в Църква Благодат в момента имаме една поредица по Еклесиаст, която хем е доста силно депресираща, понеже Еклесиаст е много специфична личност, този проповедник, който, нали, вярвам, че е Соломон, но има и такива текстове, които говорят много практични неща. И това да правиш добро, тук ни се казва, че това е дар от Бог. Да вкусваш благата на своя труд. Тоест, до някъде, ако го сложим в контекста на доброто, ако нашия труд може да се свържи с доброто, благата от нашето добро да ги вкусим, това също е дар от Бога. Но може би не значи, че трябва да ги очакваме все пак. Нали така? По-нататък Коста отново ни пише на въпроса на Вилиам, Римляни 12.9. Това е когато ни питаше за, мисля, че беше мисъл или част от стихотворения. Но отмъщавайте за себе си, възлюблени, а дайте място на Божия гняв, защото е писано, отмъщението е мое. Аз ще въздам от плата, казва Господ. И така, ако врагът ти е гладен, нахрани го, ако е жаден, дай му да пие. Защото като вършиш това, ти ще натрупаш жар на главата му. Не се оставяй да надвива злото, а надвивай злото с добро. Така че явно тая мисъл твоята е точно тук се изкарали, абсолютен плагиат. Окей. Имаме един въпрос от Марина Тончева. Тя ни пита: какво мислите за хитруването, натягането и играенето на роли, за да излезне човек добър и за да не изпусне положението и материалното положение? Не разбрах напълно въпроса. Аз мисля, че въпросът е, че какви са мислите ни, ако някой мами, ако някой хитрува, да излезем, че е добър човек. Окей. Тоест да се преструва, някакви лицемерие, да се който се правеше добър. Да. За мен играенето на роля е за театъра и киното. В реалния живот роли не се играят, защото рано или късно маската пада. Много по-добре, по-искрено и по-истинско е, когато си постъпваш мъжки в ситуацията. Ако нещо не ти харесва, можеш директно да кажеш: това според мен не е правилно. Ако, разбира се, отношенията с човека срещу тебе са приятелски и имаш възможност да си споделяш. Ако не, спазваш дистанция, ако има нужда от мнението да го казваш, но поне за мен е крайно неприемливо да влизаме в роли в живота си, да играем театри на места, на които няма публика и не ни плащат за това. Няма смисъл. Ти хубаво каза, че маските падат, но дори и маската да остане и никой да не разбере, в крайна сметка, по-нагоре малко ни писа Таня, Бог вижда сърцето. Така че в крайна сметка винаги ще се изравни. Ще стане ясно какво е. Филип Мицанов ни пише: мисля, че добротата е състояние на духа, от който извира тя. Добротата е принцип, който прилагаме в живота си, защото сме осъзнали кое е важно и ценно и кое не.
Обикновено осъзнаването идва чрез доста трудности или даром, но винаги в основата стои Бог. Така мисля, казва той. И по-нататък ни казва нещо доста така понавилен въпроса и текста, който Коста ни сподели от Римляни, ако правилно запомних. Забелязал съм, че винаги най-ме е боляло, когато съм се държал зле с някой, а той ми е отвърнал с добротата си. Няма по-голямо и болезнено изобличение. Така че Филип ни казва от опит, че ако отвръщаш на злото с добро, определено пари. Нали, точно в Римляни се казваше, че жар сипаш на главата. По-късно и Велина Тодорова ни пише: в една проповед пастор Павел Кънев каза, че едно от най-лошите неща, които можеш да си причиниш, е да омаловажаваш себе си и позволявайки на хората да те използват да си мислиш, че вършиш добрини. Понякога отказа да помогнеш може да е добре за човека отсреща и добро за самия теб. Много интересна мисъл. Да, не е много конвенционална. Така. Защото аз честно казвам за този случай не се, нали, когато малко се приготвя за това, за тази вечер, за това точно не се сетих, че по някой път, когато ни направиш добро на някой, е за тяхно добро, за тяхно израстване. Да видят, че нали, ти не им служиш, но и че просто имат нужда от хората около тях, че те не са някакви big boss. Да, и това е важно за тяхното израстване. Това е много интересна мисъл. Много. Ще дам един много банален пример. Всеки от нас е срещал някой, който проси за пари. Много пъти. Не помня кога беше първият път, когато реших да дам пари, не да дам пари, а да направя нещо различно. Но тогава държа на този принцип. Според мен това е малко така противоречиво мнение, но в много от случаите да дадеш пари на този човек няма да му направиш добро. И не съдя какви неща правят с тези пари, които ги получават, но когато ти наистина дадеш доброто, да речем, му купиш храна, понеже мисля, че това е един от най-практичните начини, тогава ти можеш да помогнеш много по-качествено. Това е един много банален пример, отново казвам, но мисля, че доста се вписва в ситуацията в случая. Да. Аз знам за един подобен случай, който едни мои познати имаха. Те срещнаха просек, на който се опитаха да му намерят дори работа и по-добро жилище, но той беше предоволен с парите, които се изкарваше просеки на улицата и не пожела да направи тази крачка. Така че някога се опитваме да направим добро, но просто отсреща срещаме, може би нямат нужда хората, така да го кажем, някой път. Да, това естествено не означава, че автоматично трябва да спрем да помагаме на човек в нужда, но разбира се, много по-адекватна и по-приемлива е именно такава помощ, материална, да не отчетеш просто с 5 лева помощта в турбичката на човек срещу тебе, а да поемеш малко ангажимент, грижа, да завържиш разговора, да попиташ има ли нужда от нещо, по-добрия вариант, както ти каза, да напазаруваш нещичко, да му дадеш, да има с какво да преживява, да хапва, ако има нужда от дреха, да го облечеш. И вече в ситуацията ще стане ясно дали той има нужда от такава точно помощ, дали е действително човек нуждаещ се или е човек работещ това. Защото, за съжаление, има доста хора, които си изкарват хубави пари по този начин, действащи на психиката на хората, които решават автоматично, че трябва да са добри и трябва да помагат финансово. Ще разведра малко разговора с един призив. Напоследък Крис Захариев
предполагам, доста от вас знаят какво прави и с какво се занимава. Той качва видеа в YouTube, принципно е режисьор, християнин и срещал съм с него наистина много свестно момче. Няколко пъти сподели и призова той към това и ще предам този призив и към вас. Сега, ако виждате хора възрастни, които продават нещо на улицата, понеже случва се често, особено обаче сега, когато не е добре те да бъдат изложени на срещи с много хора, купете колкото можете от тях. Най-често продават зеленчуци, плодове или цветя. Неща, които винаги може да намерите някаква полза, така че ако имате възможност, изкупете им набързо техния собствен магазин, който са поставили на тротуара, за да може да се приберат по-бързо вкъщи и да не се излагат на този риск. Мисля, че това е много практично добро, което може да направите на някого. Ако искате, може да продължим с коментарите или видите, имаш нещо. Само искам нещо да добавя, защото Станчо каза да завържеш разговор. Направих една опитност, свързана с това. Една приятелка моя веднъж ме пита, можеш ли да ми помогнеш с едно нещо. С едно дадено нещо, ме попита, ме помоли. И аз си казах, окей, нямам нищо против, ще ти помогна. И после я питах, ма ти принципно можеш и сама да го направиш, нали? И тя ми вика, знаеш ли, да, може да го направя, но каквото ми трябваше беше просто някой до мен да видя, че хората мислят за мене и са готови да направят нещо добро за мене. Това беше много интересно, защото тя можеше да го направи сама, но просто трябваше някой човек да види, че да не се чувства сама. И по някой път, ако имаме чувството, че този човек, даден човек от приятелите, ни го познаваме, може да го направи принципно сам, но по някой път тези хора, наши приятели, просто търсят някой, да го направят това с някой. И мисля, че това е нещо добро, добрина, което ще се види, защото тези хора наистина винаги казват едно голямо благодаря и е хубаво. Наистина е хубаво. Може да се пренесем и към коментарите, които продължават хубавите мисли. Роси ни пише, за себе си бих искала да съм течаща вода по отношение на доброто, да пренасям Божията добрина към хората и моля Бог винаги да осъзнавам това. Аз не съм сама по себе си източник на доброто. Проводник съм. Много красиво. Блашко ни пише, Благовест Петров ни пише, според мен е много важно да се самонаблюдаваме, когато става дума за доброто. Тоест ние да се изпитваме дали не сме кривнали малко от безопасното правене на добро, а сме почнали да си водим сметка или нещо подобно. Филип ни е споделил един текст от Матей, 6 глава. Няма да го чета целия, но ви насърчавам да го прочетете. Ние вече споменахме част от този текст. Имаме един интересен въпрос, който мисля, че сравнително бързо може да отговорим. Дали природната интелигентност прави човека добър, ни пита Марина Тончева. Станчо, ще те попитаме тебе, понеже ти си нашият специалист тази вечер по темата за добрината. Какво би казал ти? Изглеждам най-природно интелигентен. Разбира се, да. Нали, след мен, но... Да. Ами... Аз си мисля, че добрината е избор. Избор да решиш това, което си получил, да го дадеш. Природната интелигентност може да ти помогне да направиш по-лесно този избор. Както Роси преди малко споменахте, е казала, че действително това, което имаме, всъщност не е наше, ние го получаваме от Бог и с удоволствие е хубаво да го раздаваме. Така че получил си здраве, щастие, спокойствие, раздавай ги. Тук може да вмъкне една мисъл, която така, нали, когато следвах, нали, когато учих просто,
за един изпит срещнах. Има един диспут между Имануил Кант и Русо. Знам, ако ги познавате. Но Имануил Кант казва... Да. Този диспут става въпрос. Имануил Кант казва, че има категоричен императив. В смисъл казва, че всеки човек по принцип ако е добър и може да направи, ако следва принцип максими, той така каза, ако следва максими, може да бъде добър човек. А Русо казва, говори за амур пропре, казва, че хората са егоцентрични и няма да могат да са добри. И тук е интересно, че колкото повече така тези двамата, нали, така, ги сравняваш, излиза за Имануил Кант, излиза, че наистина интелигентните хора, защото когато се излагат такива максими, нали, цели, стават по-добри хора. Това е интересно. Русо казва, че не е възможно, Имануил Кант казва, че е възможно. Интересно. Интересно изказване от двамата. Но тяхната централна меседж беше, че за съжаление в момента живеем в свят, където добротата, или дори ако си наивен човек, прекалено, нали, добър, егото го смачква. И не е възможно. Но интелигентните хора имат, защото се стремят към нещо, е по-вероятно да го постигнат. Много интересно. Мисля, че е важно да видим тук добротата ние имаме в себе си. Казва се, Бог създаде човека по своя образ и подобие. Тоест, ние като такива трябва да имаме тази Божия частица в себе си. Тя неизменно в нея има и добрина. Обаче този свят, както ти каза, той ни дърпа в другата посока. Към егото, към това ти сам да си добре. Така че и двамата са прави. И може би не е задължително да си интелигентен, за да си поставяш тези максими. Не. Да, определено ставаш по-интелигентен, когато си сложиш такива максими, може би. Но това да си поставиш цели, ти да бъдеш добър човек, не мисля, че е пряко свързано с интелигентността. Не. Да. Идваме много един пример, който искам да дам сега, да помислим върху него. Нещо, което се случи в София. Накратко ще разкажа. Софийска община организира помощ за социално слаби хора по време на корона криза. Събират необходими продукти и търсят помощници, които да доставят помощта до социално слабите бедни хора, които имат нужда да преживеят кризата, която ги е налегнала. И сега се появяват два варианта на реакция. Първият вариант е, заставаш в Фейсбук пред компютъра и започваш да пишеш истината за ситуацията. Колко пари всъщност е усвоила Софийска община, колко некачествени ремонти на улица е направила. Всичко можеш да покажеш с факти, с цифри и всъщност да стигнеш до извода, че е крайно време хората, които управляват, да се сменят. И това е правилна реакция. Вариант 2 на реакция. Отиваш на помощ. Излизаш от къщи, отиваш в общината, взимаш пакетите, стигаш до бедния човек, даваш му пакета, казваш му, че това всъщност не е от тебе, че това е помощ от Бог, който все още го обича и мисли за него, въпреки трудното време, в което живее. И това е правилна реакция. Ние можем да изберем какво да направим. Варианта едно, ако изберем, ние ще се борим за справедливост, която действително има нужда и от нея и ще постигнем евентуално нов успешен живот. От втория вариант ще сме нахранили беден човек,
телесно, надявам се и духовно, с малко добрина. Не мога да кажа кое е по-добро. Пак казвам, и двата варианта са правилни. Единият води до справедливост, другия до проявяване на малко добрина. Може би, пак зависи от гледната точка, кой е по-добър и кой ще помогне повече. Но добре, ти какво би тук е казал въпроса, според твоята гледна точка? Ами, аз мога да кажа, че ми стана приятно от хора, които познавам, които реагираха по начин, който ми хареса на мен. И въпреки, че са хора в напреднала възраст, че изпитваха и страхове да излизат по време на коронакризата и пандемия и внушенията и действителната опасност. Те излизаха сутрин с молитва, взимаха пакетите и достигаха до хора, които оставаха доволни, че действително има жив Бог, който в тези моменти се е сетил за тях. Мисля, че в ситуацията Бог се вижда малко по-явно от вариант 2. Да, но като го погледнем обективно, едното е много по-лесно да си мислиш, че е добро и да го направиш, да седиш и да тролиш в интернет и да опитваш да създадеш някаква промяна с не знам аз точно как става Фейсбук протест или още по-лошо протест пред Народното събрание, но нека да не ставаме политически. Друго е да станеш и ти наистина да направиш нещо. Да хванеш, да вземеш тези торби с храна и да ги закараш на някой, който има нужда. Това мисля, че е много по-трудно и това до някъде го прави по-истинско, може би. Имаме интересни коментари и даже вече е дискусия към тези коментари, което на нас не улеснява работата. Ние ще прочетем дискусията и ще разберем реално докъде са стигнали. Първо ще прочетем коментара на Коста, който започва със следното. Колкото повече търсим Бога, толкова повече ще бъдем и добри, помагащи и мъдри. И ни споделя текст от Филипяни 2 глава. Защото Бог е този, който ви вдъхва желание да правите това, което го радва и ви дава сили да го осъществите. Тоест, по-близка връзка с Бог, повече добро. Марияна Маркова ни пише: добротата и съжалението вървят ли заедно? Никой не обича да бъде съжаляван, затова се научих да питам именно поради факта, че никой не обича да бъде съжаляван. Тоест, може би е важно да не стигаме до добрина, която се обърква за съжаление. Понеже хората не го възприемат особено позитивно. Любен Златанов ни пише, че имаме свят дух, който ни учи как да действаме във всяка ситуация. После Мариета Димитрова ни пише: забелязали ли сте как човек често е много по-добре отнасящ се към чужди хора, отколкото към близки и роднини? Според вас, как може да се пречупи и този модел? И ние може би даже няма да има нужда да се изказваме, защото имаме отговори. Да. Така. Не съм сигурен дали Филип пише в тази насока. Нека и нашите се учат да се стараят в добри дела за посрещане на необходимите потребности, за да не бъдат безплодни. Това е текст от Тит, 3 глава, 14 стих. Не съм сигурен, че е точно по нейния въпрос, но Дебора отговаря на нейния въпрос с да. За съжаление е вярно, и което е много жалко, т.е. че сме добре се отнасяме към по-далечните си, но към близки роднини не съвсем. Според мен няма как истински да помагаш на чуждите, преди да помогнеш на своите. Сам Бог казва: първо отиди да се помириш с брат си. Интересно изказване.
Ние обичаме да приемаме близките като даденост, като нещо, което е до нас, част от нас и някой път действително го неглижираме и не обръщаме толкова много внимание на това, че и човека до нас има нужда от най-малко от внимание, от разговор, от помощ. Някак си отвътре ни идва първо да гледаме по-надалече и да насочим вниманието си и силите си на хора извън семейството. Аз също много често съм го правил и съм осъзнавал, че това е грешка, която допускам, защото семейството е важно и трябва всеки един момент да е в съзнанието ни и да е част от действията ни ежедневно. Да, мисля, че това е доста широко разпространена болест. Освен, че приемаме близките си като даденост, определено те са от тези, които най-лесно успяват да ни лазят по нервичките. Така че това до някъде допринася също. Но там пък трябва да има и много по-голямо търпение. Аз също съм виновен в това отношение. Аз, ако така се замисля, има ли нещо общо това с коментара за съжалението? Защото по някакъв път дори близките им, нали, усещането, че не искаме да им помогнем, защото мисля, че ги съжаляваме. Както прочетахме преди малко, това никой не го иска, нали? Или нали, много не го искат. Това свързано ли има ли някаква връзка между това? Да съжаляваме близките ни и те за това да ни искат, да ни казват, че имат нужда и за това да помагаме на другите хора, защото не знаем, че дори имат по някакъв път проблем. Може би просто подходът ни е грешен, не е толкова въпрос на това, че ги съжаляваме. Не вярвам, сигурно има такива ситуации, но по-скоро подхода. По-скоро подхода. Да. Имаме още коментари от Кости и от Мария и този на Мария е интересен. Да, добротата трябва да се учи, защото природата ни е зла и както Исус каза, вие, които сте зли, знаете да давате добри блага на децата си. Нали, текста продължава, камо ли Бог? Как той няма да ви даде също добро. Коста продължава с интересно изказване. Русо. Добротата не е естественият избор на човека, защото е трудният избор. Лесният избор е егоистичният, насоченият към собственото удоволствие. И отново в него стил продължава с текст от Еремия 17 глава 9 стих. Сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Кой може да го познае? Най-малкото, ако сме изначално добри, защо ще се разбунтуваме срещу Бога? Зли сме. Сам един Бог е добър и само заради свободния ни избор и неговите насърчения вършим добро. Смятам, че е доста прав. Да. И съвпада с моите вярвания за човешката същност и за това защо има това дърпане между тези две крайности. Мисля, че сравнително добре успяхме да разгледаме темата изчерпателно до някъде. Надявам се и на нашите слушатели и зрители сме успяли по някакъв начин да ги заинтригуваме. И ако не сме дали някакви изключително практични съвети, то поне да им запълним час и половина от петък вечерта, които са прекарали приятно с нас. Но преди да пожелаем на всички хубава вечер, какво остава във вас след нашия разговор и какво ще запомните? Ули, ще започнем с теб. Последната мисъл от Коста много ми хареса. И дори аз си написах в Лука 17 глава 19 стих. Там, нали, го питат Исус, учител, добър учител ли си? И той му отговаря, само един. Какво ме наричаш добър? Никой, освен един, който е Бог, е добър. И аз мисля, че наистина е много трудно по някой път да си добър, защото днешният свят, защото или те мачкат, или защото искат да те използват.
живеем в такъв свят, който е прекалено егоцентричен, по някакъв път да получим дори едно благодаря. Но аз мисля, както в началото го казахме, че ако тързаем с добрините ни, ще имаме проблеми, защото по някой път ще свършим просто, защото просто не искаме повече да правим добро. И както някой по-нагоре също писам, добротата да идва от Бог. Защото Бог е единствен, който е добър и само тогава наистина можем да сме добри от сърце. Защото поне аз от личен план говоря, понякога път сме добри само защото си очакваме нещо, очакваме от другия човек, а това е грешно. И ако наистина сме добри, защото от Бог идва тази добрина, тогава мисля, че наистина ще имаме този крайен резултат, който искаме. Той, нали, Бог да може да докосне сърцето на този човек с това добро дело. Да. Станчо, ще даме на теб думата за последно изказване. Просто искам да споделя и за мен много важно е това да не очакваш от среща добро. И това ще определено нещо, с което дълго време ще трябва да се боря, да не очаквам каквото и да било. Но много добре го каза. Ако си държим списък с добрини, този списък вече не е с добрини. Така че да бъдем безвъзмездни, когато правим добро и да го правим не поради някакви облаги, които после ще последват, а просто защото имаме такова убеждение в нас. Да се борим с тази егоцентричност, която е в нас. Отново аз ще се върна на Костя изказването, както Уилиам. Да, ние имаме тази лошотия в нас, но ако поддържаме добра връзка с Бог, ние можем да се борим с това и да правим добро. Станчо, ти като последни думи към нашите зрители и слушатели, към нас с Вилиам, какво би ни споделил? Бих казал, че действително това е основата. За мен добрият човек е Божий човек. За да си Божий човек, ти трябва да държиш ръката на Бога непрекъснато. Само тогава ти ще имаш сила да се справиш с всичко, което е около теб и да правиш добрини въпреки всичко, което е около теб. Благодарение на ръката, която държиш здраво. Да. Ще те помоля да се помолиш, след което ще направим няколко съобщения. Боже, благодаря ти, че имахме удоволствието и възможността да сме заедно, да споделяме, да размишляваме и да се насърчаваме. Моля те, Боже, помагай ни действително да сме създали една силна връзка между нас с теб, която да държим, да усилваме и по този начин да те представяме на всички около нас, да показваме добрината ти и светлината, която ни даваш. Да правим така, че скоро да се срещнем с теб. Амин. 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 Станчо, отново ти благодарим за твоето участие, за интересните истории, които ни сподели и за твоя личен опит, също и за мъдростите, които ни каза. Освен, че си добър, си мъдър и природно интелигентен, какво беше още. Ще ти напомня отново, че имаме тема за самочувствието преди няколко седмици, ако имаш нужда така допълнителен буст да имаш. Благодарим ви за всички коментари. Кратко ще мина какво се е случвало в последните минути. Кико препоръчва един много интересен филм. Ако имате възможност, гледайте го. Имаме и препоръка за книга. Коста ни пише нещо, което според мен е доста добро. Ако искате да си държите списък за нещо, дръжте си молитвен списък, друг не ви трябва. Т.е. за добри дела няма нужда. В края ще ви напомня, че другата седмица отново по това време, т.е. един час и половина по-рано от 9 часа българско време, може да бъдете отново с нас. Темата все още не е ясна, но имаме говорител предвид. Ще ви споделим скоро кой е той. Надяваме се, всичко ще бъде наред с това. И другото, което за нас е
важно, ако имате възможност и ако наистина ви харесва това, което гледате, това, което слушате и това, което като цяло публикуваме в нашата страница, ще се радваме, ако отделите 2 минути, наистина 2 минути отделя, да ни оставите рецензия или ревю на български. Не съм сигурен как е във Фейсбук, но обратна връзка на страницата. Това определено помага тя да достигне до повече хора и ще се радваме, ако активирате известието за това кога сме на живо, въпреки че вие сте професионалисти и вие знаете точно кога и нямате нужда, но ще се радваме, ако го направите. Пожелаваме ви една прекрасна седмица, една хубава събота и ще се видим другата седмица по същото време. Чао! Чао! Благодаря, че бяхме заедно. Чао! No other name will I profess, Son of God, my righteousness, salvation found in Christ the Lamb, the one true King, the great I am. No other name will I profess, Son of God, my righteousness, salvation found in Christ the Lamb, the one true King, the great I am. You are the King of glory, my solid rock, on which I stand. You will remain in every season, the one true King, the great I am. Here at your feet, to you I bow, my resting place, my solid ground. I find my peace within the hands of the true King, the great I am. You are the King of glory, my solid rock, on which I stand. You will remain in every season, the one true King, the great I am. You are the King of glory, my solid rock, on which I stand. You will remain in every season, the one true King, the great I am. And when death taunts and shows its face, your refuge is my hiding place.